Здравейте, правили, това е клипа, отговори и въпроси. Давай. Ние сме ги записали на лист, той сега ще чете. Да. Казва първия, който сме записали. Как се казва първия? Как се казва името? Които са петимата ютубъри? Ако нямаш 5-3. Колко те има? Значи, любимия ми е Shadowhex, Дилди, Вената и кой още? И мисля, че това са. И Смага Кинг. И Супер Рали. Добре. Сега. Какво те накара да снимаш днеска? Харесват ми клиповете, които правя. Просто ме кеф, че имам канал, че имам клипове. Това просто ме накара да снимам. И също така един ме преди училище ми вика, аз съм 1 милион на водата. Ти няма да ги достигнеш. А ти някога имаш ли възможността да станеш голям колкото Shadowhex и да направиш 100 000 абоната? Ще ги направя, бе. Добре. Следващо. Щом го казах, хората ще го направят нарочно за самата абонат. Как изглежда наградата от YouTube? Значи на нея има един YouTube и някой път е злато. Правилно. Сега следващ въпрос. Значи, как се влюби в YouTube-а? От клиповете, които ми дават вдъхновение, като Shadowhex, Dildy, Смага Кинг. Такива. Тези хора просто ми дават голямо вдъхновение. За да снимам. Кой ти е любимия канал? Shadowhex. Добре. Значи, сега. Ще запрем клипа. Добре. Значи, следващ въпрос. Кой от 5 или там, които канала избори, кой с него искаш да се срещнеш? Shadowhex. Добре. Дидо прави ли готини клипове на Clash Royale? Естествено, че да. Ти в Clash Royale имаш ли легендарка? Имам естествено, бе. А защо не ми я показа? Ще я покажа след клипа да видиш. Добре. Следващ въпрос. Значи, в YouTube как намери Петюфилията? Най-смешният ютубър. Той ми се появи едно време, така как се цъкам на YouTube и направо ми излезе някаква годинка, викам какво е това. Натисна го и то Петюфилията ми излезна. Петю, да. Петю. Сега, труден въпрос. В YouTube има едно момиче, секси момиче, Shadowhex. На Shadowhex, те снимаха двамата един клип с едни бомбонки. И кажи как се казва това момиче. Даниела. Правилно. Но то се чува, че го казва. Да, защото ти го подсказах. И последен въпрос. Има още въпроси, бе. Добре. Чакай. Ходил ли си на ски през лято? През лято. Мисля, че 2-3 пъти съм ходил. На ски? През лято? Да. Не знаеш ли, че има такива големи скали? Им прави, че има много високи места, където на чак има. Добре. Следващо. Ти мечтаеш ли да си свалиш играта Happy Wheels? Да, бе. Ама на компютъра имам предвид, бе. Така да си цъкам каквито нива си искам, а не като на тъпя таблет или телефон. Добре. Следващо. За кога последно си държал нож? Не, майна. И всеки ден
съм с него, защото постоянно режа нещо с него. Добре. Сега. Сега какво? Не ми хрумват други идеи. Давай, си измисля с нещо. Питай, коя е най-любимата игра на компютъра. Добре. Която е любимата игра на компютър? Far Cry Primal. Да. Сега. Ти мушал ли си сън в бутилка с главата? Той е много тъп, хора. Естествено, че не бе. И това беше всичко за Не този спирай. клип. А напротив ще спра. Спирай, давай, че ма интересува много тебе. Бай, бай от мен и от този.